Това е един хубав южен слънчев край, където наистина става едно прекрасно грозде с много високи захари. Тук вината имат доста силен алкохол и доста плътно тяло, което всъщност ги прави наистина добри вина и с потенциал да отлежават. Така че в това отношение заслугата е, нали, не наша, просто ние имаме този най-добър материал, с който да правим хубаво вино. Не само виното, храната и всяко нещо, което прави човек, то носи неговия характер, неговата вибрация, неговото отношение. И всъщност с едно и също грозде стават различни вина. Зависи, това е субективният фактор, който човека във всяко негово творение дава на това, което прави.